Управителният съвет на дяволите награждава следните дяволи по същество. Стоян Стоянов, най-добър център нападател в сезон 2008-2009. Най-комбинативен играч в сезон 2008-2009, Стоян Стоянов. Въобще и останалите се застоян стояно с уборници. Най-бърз играч на сезона на око. Борислав Димитров. Човека почина. Най-напреднал манекен декадърник за сезона, Александър Авакян. Абе, къде ми да се обръщате на сега? Да, внимавай. Най-добро крило за сезона, Любен Дилов. Обръщите към камерата, Кутрев, добро утро. Кво да снимаме? Ема, лайка в татъде! Айде, тате! Тате! Ето и тате. Марекен! Аз ще си на отбора. За най-техничен играч на сезона и на планетата, Матю Илчев. Честито! Не, как? Честито! Най-перспективен играч на сезона, Кристиян Димитранов. Айде, Кристиян! Ако не си го стига, добави. Най-добър защитник на сезона. Евгений, Добромир Брестов. Голмайстор на сезона с най-много неизвинени отсъствия, Радостин Площников. Взимат за всички, за всеки по една штрака. Най-полезен играч на сезона, Андрей Вачков. Гинко Билова. Най-добър вратар за сезона, Вачезар Борисов. Новобранец на сезона е Тимир Донев Тас. Подрежи го небе, ето региона си го получи после. Талисман на обора. Имате се наградените от нищата на снимка! Не, наградените е ласа тук една снимка! Всички наградени една снимка! А, снимката награди бихме жена снимка. Всички наградените една снимка! Едната за жена ми трябваше да напишете, за най-добър оператор. Трябваше, напишме! Писме, колко писаш? Айде, айде, писаме!
Я вас не кидал, что это... Просто